И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Survival Games. С мен разговор е Тео Форес. Да. Да, пак също. Виждам, че тук в сървъра има доста българи. Преди малко видяхме Супер Слави и Зиги БГ. Даже Зиги БГ е написал, че съм слаб. Това е вярно. Истината боли. Добре, пускам сълза. Така. Но... Ако искате, вярвайте, Тео Форес е по-слаб. Ай. Така. Бягаме на някъде, палиме джапанки. Тук виждам някоя къща. Дали да вляза? Еми, набарах се едно меч. Какво стана, бе? Някакви писта ми се ключха. Снимай, ма, капани. Те са с къщи. В една къща имаше капани. Капан. Еми, найс, готово. Капана се ключи и аз съм заседнат. Ще чакаш 9 мача. Имаше поне някакви неща. Е, човек, как се ключва това, бе? Как се случва тази работа, бе? А, да, да скоча лавата, добре. Ще стане тоя номер. Аре, супер, слави долу. Еми, добре, хора, виждате, панахме в капана. Виждам тук някой. Ох, как го цепнах това обаче. Имаш ли някакво оръжие, смисъл? Да, имам брадва, имам някакъв сет. О, аз знам къде е тоя капан, ще дадо при теб. Дали ще успея да ти отворя писта? Един го оставих на доста малко, май. Е, аз съм на едно, фак. Се ще говоря. Добре, да не мърдам, защото... Ти още един люби, бе? О, аз го убих, да, убих ги. Аз се убих двама. Да, но аз не мога да се измъкна тука, поне ми донези някакъв сет. Да, бе, сега ще дам айран. Къща, някаква къща съм така горе-долу красива. Да, бе, аз знам къде... Опа, видяха, да. Някаква така зелена вълна, нали? Да, майте, виждам. Не, това е някакъв друг. Чакай, бе, къде беше входа за тука, бе? Има един до мене, постоянно се движи. Еми, аз съм в някаква така зелена къща, списам. И надолу, аз помня къде беше тоя капан, ама... Е, човек, как се пре... Аз знаех си, че е капан някакъв, защото видях, че има рейстон тука по земята. А, то май може да се измъкне от тука, бе. О, да, имаш един бутон. Не, бе, ето измъкнах се. Браво, къде си? Имам 4 айрон. Горе на къщата. Нямам честплейт. Аз имам много честплейтове. Човек, измъкнах се, what? За тези, които не знаят. Това е измъкване, вече го знаете. Майка ти. Дето е, 2 в 1 е фак. Тук има един, който не ми оставя човек да му изсъхнат топките. Аз бягам като някакъв лут. Тук е. Полетата. Тук е някакъв стреля. Тапанара го убих. Дето се въртя около мен половин час. Аз съм рип. На 2.5 бягам на някъде, не знам къде е. Само да не ми се появи то някъде. То направи. Е, най, спасих се. То направи ми донесе сет, човек. Почти айран сет ми донесе. Аз имам айран, два айран меч. Смисъл. Аз съм с айран, братва. То, да. Той идиот 2 часа се въртя около мене. Цепи го, цепи. Там виждам някакви. Ти жив ли си? Да, бе.
Аз съм много добре за сега. Само къде ще тяха да му бият. Аз Абе... даже... Аз даже имам и запалка. О, аз трябва се напъл. Значи една запалка... Нямам стрелювач. И аз мога да направя меч, бе. То меч е, не е ли по-добре от брадвата? По-добре. Чакай. Там видях брадвата е 6 майче. Не, брадвата е 5 мисля, или 6. Не знам. А меч е 7. Брадвата е 5. Не, меч е 6, брадвата е 5. Да. Аз се бъркам с диамантите. Да, брат. Аз съм питал с капан с лавата, къде е гравила. Имам и меч. Средата ли си? В средата ли си? Тук на някакви таки, като гаражи уж нещо. А, сетих се. Големите хамбарите. Там. Да, ама махнах се от там, защото не искам да седам едно место. А, няма влизам вече къщи човек. Добре, трябва да убием още един, за да почва дедмача, бе? Не, не мога да се намерим, аз обикувах целия мап. Ето и ние дори да се намерим, няма се кило. Не бе, аз говоря за някой друг. И аз преди малко видях двама, ама не искам да изкачам, защото да я знам, уж мога да се правят, че се гонят после да ми скочат и двамата. Хм. Няма никой, мен ме гони. А, айде. Е, разгледа. Спална да видя ли дали има нещо. Сега пак да му убият точно на дед мача пак. Аз съм наспана между другото. Yes. Няма нищо чувство. Ей, ти си фуайра, бе. Не, не си. Гледам аз къв съм бат. Еми... Ти то фаща и до тебе, аз то до мене. Той ми скат тим. Сега го подмама е така лесничко. Ей, то не убива, е, гледай какво прави, бе. Исках да го запаля, но не става. Къде е то от другия, бе? Не знам, избяга някъде, но то сме гони. Човек, пак ми дропва такова. Какво стана, бе? Човек, запалих се, бе. Не, край. А, умрях. Аз умирам. Запалих се собственоръчно, човек. Бягай. Какво да бягам, умирам. На колко е това, бе? То ще да не сби всичките, бат. Не, ти си вътре до мен сега. Така, продължаваме със следващия survival. Сега да видим какво ще направим. Каква глупост отново ще измислим. Опа, долу. Кой ще убие първи? Те е тъпанари, точно мене ме фанаха. Е, бати хака майна! Гледай го, 10 блока ме би, айра бе! Човек, намерих си айран такова, но сега няма как да излязо тук. Намерих си айран гащи. А, добре, можеш да изгледнеш, майче. Ето тук е изхода. Къде? Ето къде е това голямото. Дай само към фонтанчето, виждаш ли? Чакай, тук чест имаш, що не ми казваш? Аз се видях. Фонтанчето и само направо. Дай сега надясно. Чакай, не, тук... наляво. Тук има чест, бе, човек. Бати скрип, често. Е, видя ли го? Къско. Да, ти изобщо не ми казваш честовете, къде се намират? Ето тук пак има вът. Не, няма. А, има. Ето тук прете. Чакай, тук видях един чест, сега ще го взема. О, и там видях. Видя ли го то в дървото честа, да? Да.
О, две айрон. Три айрон имам. И съм близо до спауна, чуда се дали се правя такова. Направи се, по-голем шанс. Мен още от началото му би някакъв хак хъбас. Човек, аз го года, то се обръща, наби ми 4 стрели и от 10 блока ма хит, аз не мога удар вече. Добре. Добре, имам някакъв сет мизерен. Но поне съм с Iron Match. Напред има е тук един чест. И ако дадеш напред, ако не си ги обрали един чест, вижте каква е. Имам и стрели. Давай сега напред, качи се на планината. И дай надясно. Да, видя го. Е, там винаги има хубави неща. А, малко са ограбили, не знам. О, да. Дай са пак. Ето тук долу има един. Чек, много стрели са врахувачи. Ето тук горе, има един час. Къде е горе? Е там, е там, виж е. Това дървото го видяха, но ти каза горе някъде за това. Ти вече е мир. А ето и там има. Аз имам и пера, имам и флинт, мога да направя малко стрели. На игрището 100% май ще се ограбили дава чест. Нямам флинт, само един флинт имам и... Да, бачи. Еми, пак ще му убият и това. Един айрон без каска, друг целият чейн, друг фул айрон. Еми, то фул айрон, ако умре, имаме някакъв шанс. Трябва ги оставя да бият двамата айронки. Не е много да хвани с чейна. Това златния морков, какво дава? Еми, нищо, хилвата майче. Не че та хилва, да е смисъл на повът и бъдчета. What? Те двамата ми скачат, бе, гледай ги, бе, човек. Да, да. А, не, те са тим. Еми хора, това беше клипчето, надявам се да ви е харесало, ако ви е харесало, му ударите по един лайк и чао. Имал бих.